Ние, значи, понеже бяхме точно с групата от фен клуба на Милан и се чакахме пред един от гейтовете, бяхме около 40 човека, които си взехме билетите на място, снимахме се, има ни даже в страницата на официалния фен клуб, но ние малко се скрихме, нашата четворка се скри малко в фона, след което се насочихме един час преди началото на матча вече към входа, да се качваме нагоре, понеже до третия етаж се катериш по колоните, т.е. трябва да направиш 19 или 20 етажа, колкото ги преборихме. Добра тренировка е. Самите места лесно се намират поне, там има си хора, които те опътват точно къде трябва да седнеш и така нататък. И понеже на матча с Наполи преди вече 6 години, съставите и съответно ти да викаш за своите любимци, когато четат имената им и съответно да освиркваш противниците, това ставаше 30-40 минути преди началото на матча. И аз затова настоявах да се качим по-отрано, пък сега са го преместили и става 2-3 минути преди началото на матча, буквално преди да излезнат играчите. И аз бях малко изненадан, защото през цялото време чакам да чуя Сара Перкетямо, през цялото време чакам да чуя имената на Тео, на Рафа Леао, на Жиру, на Пулисич, на всичките си любимци от сегашния състав общо взето. И когато почна Сара Перкетямо, просто целият стадион стана на крака. Дори хората да не знаят песента, само подскачат и на втората част, която е ла, пак вкараха страшна емоция, както може да видите в това видео тук. По-разбираемата за нас. Да. Иначе, ние понеже си бяхме дали прогнози с момчетата, повечето дадоха, че ще допуснем гол. Там от четворката всеки един даде 2 на 1, 3 на 1 и 4 на 1. Аз дадох 3 на 0, така че нацелих точния резултат. Нацелих и голмайсторите, както си говорихме предния ден с Апо, момчето, което помогна за билетите от нашата група. Но, когато не го пуснеш на фиш, няма много значение. Реално емоцията, че си познал, пак я има, но друго си е да препечелиш и някой лев отгоре с това. Самият матч беше интересен. В началото Лече можеха да вкарат още втората минута. Добре, че не оцелиха вратата. И след това един пробив на Чуквоезе завърши с подаване към Пулисич. Той стреля някъде от дъгата в далечния ъгъл. Целият стадион избухна. Гола на Гола на Жиру беше след корнер, типично за него с глава. Рафа Леао на контратака размина защитниците на Лече. Там малко ме беше шубе да се израдвам, понеже мисля, че имаше дуспа за Лече. Както има вар вече в футбола, не знаеш кога да се зарадваш, кога не. Но в крайна сметка проверката мина успешно. Да. Това ще го дискутираме в някое друго видео, но според мен това убива футбола като цяло. Емоцията трябва да изпиташ на момента, а не да чакаш 2-3 минути някои хора в стаичка на 50-60 км от стадиона да кажат дали има гол, дали има дуспа и така нататък. Преживяването беше невероятно. Аз дълго време си повтарях от 2018 насам, че исках отново да пуста мач на Милан, така че самия факт, че това се случи около рождения ми ден и това беше най-хубавият подарък, който можех да си направя общо взето.